изключително важно е, когато разработваме един продукт, да измислим как да намерим решението в възможно най-кратък срок, да е възможно най-бюджетно, да е най-работещо и да не свалим от качеството. И това автоматично да се наследи от всички, които са свързани. Това е много голям плюс, който дизайн системата дава. Ние в разработките разбрахме, че трябва да правим widget архитектура и да правим преизползване на услугите, защото няма нужда два пъти едно и също. Всеки един човек, който се докосне до дизайн системата, може да почерпи много от знанието, което сме предали вътре. Точно това тук дава и тая по-съвършена връзка. Комуникацията като процес е нещо много сложно. С една дизайн система, дизайнери и разработчици започват да говорят на един език. За да бъде разработена една дизайн система, в екипа трябва да има експерти UX UI, UX writers, React девелопери, React Native девелопери. Трябва да има много стегнат project manager, който да бди над сроковете и да търси резултата, без той да бъде размит във времето. За проекта бях в ролята на проектен менеджер, най-готината роля от всички останали, да командваш и да определяш кой какво да прави и кога. Това е най-важното. В моята работа ежедневна е проследяването на задачите и това да бъдат те в срок. И разбира се, да бъдат изпълнени по начина, по който искаме и гарантираме качество. Като човек, облъчен от идеализацията на дизайн системите, моята роля в процеса беше да съм навсякъде. Непрестанно да самаризирам или да се опитам да самаризирам десетки или стотици часове на ресърч в кратки срещи от 1 час, за да обясня на някой детайл, всъщност какво е компонента, защо той трябва да е структуриран по следния начин, защо не можем да използваме всичко преведено на български, например. Нашата роля в проекта Компас беше създаването на 2 дизайн системи. Едната, която е предназначена за веб базираните приложения на Еконт и съответно втора, която е изцяло дедикирана за мобилните приложения на Еконт. Моята роля в проекта по-скоро беше от техническата гледна част на дизайна, от подбиране на токени до изграждане на самите компоненти. Преди в процеса на работа с Еконт, нещото, което ни е създавало най-много трудности е постоянното обсъждане на субективни дизайн решения. Водели се безброй срещи, на които между 15 и 30 минути може да се обсъжда даден текст, дали трябва да е сиво 50, сиво 100, дали бутона трябва да е 40 пиксела или 44 пиксела. И ако проследиш версиите, може да забележиш, че са сменени цветове на икони, че е сменен бекграунда, че някой шрифт е станал по-голям, но всъщност нищо от това не е някакъв геймченджър. Имаше много голяма нужда от обновяване на мобилното приложение. Това беше и тема, върху която ние работихме последната половин година заедно с Еконт. Приложението обаче не правеше такъв прогрес. Прогрес, който да е видим за крайния потребител. Това наложи да измислим как да намерим решението в възможно най-кратък срок. Да е възможно най-бюджетно, да е най-работещо и да не свалим от качеството. И от друга страна, трябваше да минимизираме и коста за разработка на тази дизайн система, защото това беше проект, в който всички вярвахме, но не бяхме сигурни дали ще постигне крайния резултат, защото се правеше за първи път. Целта, която заедно с Еконт си поставихме 2x to market. Да разработваме продукти сега за текущата нужда на клиентите на Еконт. Услуги, които работеха отзад, оставаха пренебрегвани, а всъщност те са основата, за да работи цялото нещо. Сега това, което прави Компас е, че ние можем да стартираме с 80% готов дизайн визуално, но всъщност да можем да наблегнем върху тези 10%, които дават всъщност добавената стойност отзад за потребителя. Ти имаш стандартните списъка, стандарт с купчетата и това, което ти трябва, просто го асемблираш и го даваш. Ние в разработките
разбрахме, че трябва да правим widget архитектура и да правим преизползване на услугите, защото няма нужда два пъти едно и също в различни услуги, софтуери, приложения, платформи. И като една технологична компания, без това нещо, ние имахме много бавна скорост. В момента, в който всички страни осъзнаха нуждата от дизайн система, се повдигна въпроса, добре, как да я направим? Техническите предизвикателства в разработката на дизайн системата дойдоха на няколко нива. Първото беше, че когато започнахме работа върху дизайн системата, все още дизайните, които бяха създавани и създавахме дори тогава за Еконт, бяха върху XD. Това беше първото предизвикателство, защото XD съвсем не беше софтуера, в който можеше да се имплементира една дизайн система. И тя да бъде функционална за дизайнерите и да съкращава процеса и времето за дизайн. Тук решението дойде с Figma, като смятам най-подходящия софтуер за имплементиране на дизайн система в работните процеси на дизайнерите. Друг проблем, който срещнахме, беше мястото, където да качим цялата информация, цялото знание, събрано на едно място от тази дизайн система. Какво визирам? Това е информацията за всеки един компонент, какво е компонент, съответният компонент къде и при какви условия се използва, или по-скоро този usage, който ние сме свикнали в нашия бранш да използваме като терминология. Това място трябваше да събира в себе си всички онези стандарти, които Еконт вече през тези 30 години бяха събирали като знания, обаче те бяха пръснати в много файлове и в много хора и екипи в Еконт, които самите те не знаеха дали този съответния файл е в последната си версия. Това място трябваше да играе ролята на портал, който портал обаче да е и нещо като Custom Management System или CMS, който да можем ние самите, а и Еконт да обновяват информацията. Това цялото нещо като портал е една инвестиция на време и финанси, която ние спестихме с избора на вече готово решение в лицето на Zero Height. Избрахме платформата на Zero Height, понеже видяхме стойността, която тя дава, видяхме реални кейс стъдита на брандове, които я използват. Zero Height е средството, което ни помага да покажем дизайн системата. Компонентите в дизайн системата сме ги представили в 3 секции. Всеки компонент е разделен на дизайн секция, която е насочена към дизайнерите. Там представяме анатомията на компонента, различните проявления, как се държи. Във втората секция, която е usage или това как използваме компонента, има конкретни правила и принципи и примери, които са визуални от вече създадени дигитални продукти, така че всеки човек може да провери конкретния компонент, точно как се използва и какъв текст трябва да съдържа. Тази секция е за UX райтери, маркетинг екип, продуктови менеджери. Третата секция е секция Code и тя е за девелопери, програмисти. Дизайн системата на Еконт е разработена с React за веб версията и с React Native за мобилната версия. Избрахме тези технологии, защото те са супер популярни. Те са стандарт в днешно време за разработването на веб и на мобилни приложения. Големия плюс на React е голямата общност зад него. React е един общ език за много програмисти, което позволява един екип, ако разработи дизайн системата, друг екип да използва тази дизайн система без проблеми, без да има нужда да учи нов език. Допълнително ние използваме една технология, която се казва Storybook, където може както Еконт, така и програмиста да влезнат и да пробват, да изтестват някакъв компонент определен
и да може да видят как работи в реална среда. Предимствата на имплементацията на дизайн системата в продуктите на Еконт е бързината, с която имплементацията се случва. Защото след като имаме готови токени, които може съответно дев екипите да преизползват в допълнителните дизайни на продуктите. Също така, след като имаме и теми в дизайн системата, като светла и тъмна тема, нещата се случват много по-бързо и много по-лесно. Смисълът е, че ние се променяме, разбира се, към по-добро. Това надграждане е другия плюс, че ние можем централизирано да направим промяната. Да кажем, че нашето лого ще има нужда от лек наклон и това автоматично да се наследи от всички, които са свързани. Тази дизайн система, която дизайнерът използва в Figma, е абсолютно отражение на библиотеката, която девелопър използва, за да създаде дигиталния продукт. Точно това тук дава и тая по-съвършена връзка и говоренето на един език в комуникацията между дизайнера, прототипа, който той прави, валидира и подава на колегата разработчик, за да го реализира до край. Комуникацията като процес е нещо много сложно. С една дизайн система, дизайнери и разработчици започват да говорят на един език. Защото имаш картинката, имаш примера и той е жив на всичкото отгоре. Той не може да го интерпретира по-своему. Няма вече разговори за тук падинга е по-голям, тук заобленето е по-малко, тук сте изпуснали и с кое са начертание. Това липсва. Няма го. И всъщност от тук идва и по-големия бонус дори, който компанията, собственик на една дизайн система притежава, защото тя може да даде разработка в няколко екипа и всъщност всички тези екипи да ги управлява само през една дизайн система, да управлява консистентността на тези разработки. Винаги сме вярвали и продължаваме да вярваме, че знанието трябва да се споделя. И колкото повече полза можем да донесем и на други бизнеси, това е част от нашата мисия. Никога не сме били ограничени, затворени, да кажем не, това само за нас си го пазим. Напротив, нека и други бизнеси, без значение в каква сфера са, да открият тази възможност, този потенциал и да си помогнат, за да носят повече полза. И затова направихме и дизайн системата отворена. Компас в крайна сметка се получи доста повече от традиционните дизайн системи. Решихме да включим и полезни материали за всички екипи в компанията. Всъщност всеки един човек, който се докосна до дизайн системата, може да почерпи много от знанието, което сме предали вътре. Защото то не е строго специализирано за определени експерти, ами всеки един човек, който влезе вътре и прочете, със сигурност ще добави към себе си нови знания и въобще ще му се отвори представата за това какво е дизайн и как се случват изработките на едно приложение, през какви моменти минава, както се казва, даже си е малко обучително. Вярваме, че от тук нататък това ще е част от нашата стандартизация като Еконт и като бранд. Това е част от нашия код, който ще бъде винаги до нас. Ние знаехме, че разработваме продукт, който тепърва ще продължи да бъде надграждан и знаехме също, че човекът или хората, които могат да оценят това, което сме направили, също са крайните потребители и клиенти на компанията.